Представяме ти твоя нов кулинарен помощник – Делимано Астория Грил. С него готвиш неустоимо вкусни ястия. Паржоли, ребърца, кебабчета, кюфтета, риба, хамбургери, дюнери, питки, зеленчуци, яйца, сирена, че дори и плодове. Единственото ограничение е собственото ти въображение. Наде, лавиш какво става? Ще идем ли скоро? Така. Ето, я разбъркай малко тая. Аз да ти покажа един така трик. Слагаш и укрехкотяваш с вилица. Е, така е най-добрият вариант, като си на барбекю. Грилът на Делимано съчетава в едно оребрена скара и гладка плоча за изпичане. Голямата повърхност за готвене е с абсолютно незалепващо покритие. Спръх устойчиво. Не се надрасква дори и от метални прибори. А почистването е бързо и повече от лесно. Искам да запали всичко. Вау, много яко. Мирише сладко. С грила на Делимано контролираш температурата според продуктите. По скарата нищо не залепва. Ползвай метални прибори. Покритието е свръхустойчиво. Много неща си наредил тук. Ми доста може, поема много неща. Делимано Астория Грил. Перфектното решение за всички любители на скарата. От най-малките до най-големите. От почитателите на месо до веганите. От тези, които готвят вкъщи, до всички, които предпочитат похапването на открито. Хареса ми, че е много голям. И котлетчетата стават много сочни. Още докато се готвят, искам да ги изям. Почистването беше много лесно и много приятно, така че благодаря на Делимано за готиния грил. Много ми харесва този грил, много е як, много лесно се готви. Харесва ми, че бързо качва температура, спада температурата и има термостат. Поръчай своя Делимано Астория грил още сега. Спести 40 лева в клуб 5 звезди. Намери Делимано Астория грил в магазини Topshop, Dormeo и Dormeo Home. Открий го на Delimano.bg. Поръчай лесно още сега на 02-80-843-83. Готви, празнувай всеки ден с Делимано Астория грил.